Боташ вече не е просто неизгоден договор, който струва на България стотици милиони до момента. Големият въпрос е дали за да се измъкне от капана, в който сам вкара България, Румен Радев не започна да плаща на Турция освен с наши пари и с български стратегически интереси. През 2023 година служебното правителство, назначено от Радев, подписа 13 годишен договор с турската държавна компания Боташ. Днес неплатената сметка вече е около 370 милиона долара. След това Радев отиде при Ердоган и договорът, за който уж твърдеше, че е изгоден, беше замразен за 15 месеца и това беше представено като успех. Забележете, договорът не е предоговорен, не е прекратен, замразен е. Задълженията по него си стоят и ако или когато Турция реши да го размрази, задълженията по него отново започва да текат с по над половин милион евро на ден. Така че е замразен. Но какво точно е договорил Радев с Ердоган? Не знаем. Протоколът от разговорите не е публичен. Не знаем какви ангажименти е поела България и каква е цената на това замразяване. А после се случва нещо изключително интересно. Правителството на Радев разрешава 33% от правата и задълженията за проучване на нефт в газ в блок Хан Тервел в българската част на Черно море да преминат към турската държавна петролна компания ТРАО. И тук въпросът е неизбежен. Има ли връзка между двете сделки? Турция временно разхлабва финансовата примка Боташ, а турската държавна компания влиза с 33% в потенциално изключително ценен енергиен проект в българското Черно море. Може и да няма връзка, но тогава Радев трябва да публикува протокола от преговорите с Ердоган и да го докаже, защото истинската опасност от Боташ вече не са само стотиците милиони, които България вече дължи. Опасността е, че този договор ни поставя в позицията на зависим длъжник. А когато дължиш стотици милиони на една държава и я моли за отсрочка, вече не преговаряш като равностоен партньор. И тогава идва следващия въпрос. Какво още може да бъде поискано от България? Газова инфраструктура, транзитни мощности, участие в енергийни проекти, бъдещи находища, концесии. И да, трябва да зададем и най-неприятния въпрос. Мирише ли всичко това на мащабна корупция? Факт е, че прокуратурата обяви, че има разследване, но после млъкна. Не твърдя, че корупцията е доказана, но когато имаме договор за милиарди, при тежки за България условия, последван от зависимост, непрозрачна договорка с Ердоган и участие на турска държавна компания в стратегически български проект, подозренията са напълно основателни. Защото това не е собственост на Радев, не е неговия газ, не е неговото Черно море. Това са стратегическите интереси на България. И българските граждани имат право да знаят дали Боташ е просто чудовищна управленска грешка или за тази история има нещо много, много по-сериозно.